Дами и господа, уважаеми YouTube зрители, невероятни фенове на хубавото и готиното, представям ви невероятният Мони и неговата дружка Дави. Здравейте, приятели! Аз съм Мони, а това е сериала от приказки за моя приятел Патю Пътлака. Днес ще видите най-смешната патешка паня в историята е Патю и голямата локва. Големия дъжд Патю реши да провери коя локва е най-дълбока. Само че забрави да провери дали носи бански. Ха-ха-ха. Патю се наведе над най-голямата локва и видя отражението си. Той си помисли, че вижда друг паток, но всъщност гледаше себе си. Мокрия шампион на квартала. Патешка магия. Даже от отражението му има по-хубав клюн. Патю се приготви и изду гърди като супергерой и скочи и патешки полет. Само че без летене, ха-ха. Патю направи вълна чак до кофите за буклук. Патю излезе от локвата мокър, перушината стърчеше във всички посоки. О, не! Патешката му огърлица започна да свети. Това значи само едно. Супер силите на Патю Пътлака са активирани. Патю стои в средата на локвата, а водата се върти около него като спирала. Появяват се златни линии. Перушината му започва да свети, а от амулета се издига синя светлина. Вижте го само патешки стъпфера от злато и сърце, от мокро добро настроение. Хей, и аз искам такъв медальон да ми свети, когато не ми се ходи на училище. Патю стои на улицата. Децата правят състезания по пръскане на говнен. Ей, така, приятели! Ако паднете в локва, правете ябълна и помнете мократа. Ако паднете в локва, направете
я вълна. И помнете, смехът е най-мократа суперсила. Ако ви хареса приключението на Патю Пътлака, давайте по един лайк, абонирайте се и пратете патешки. И не забравяйте, ако видите локва, скочете в нея като герой, само гледайте мама да не гледа хах. Хи-хи-хи-ха! Чао! Дами и господа, това беше всичко от Дави и Мони. И малко пъти. Моля, ръкопляскане!